И така, здравейте! Както знаете, тук в една серия ви показвам всички XT-та, които имат на Shimano, като почнах от тези ретро и сега в момента стигаме до това. Това е Shimano, в момента сега точно отзад ще ви снимам модела. Това е RD T8000. Какво ще рече T8000? Shimano XT T8000. T8000 е за трекинг велосипеди. Всъщност това е от моят велосипед, да бъда по-точен. Като има и M8000. M8000 има допълнително управление тук на тази предната пружина. Виждате предната пружина, която управлява дългото рамо. При M8000, който е за маунтен байк, отгоре има един превключвател, с който може да се натяга пружината. Това е разликата. Като има там още едни модели XT, които са там M3 цифри беше, сега забравихме точните модели, но има още един-два модела, като цяло са почти идентични. Така че може да се каже, че това е най-новия модел, който е за трекинг велосипеди. И между другото, докато ви показвам този, ще ви покажа и едно Deore тук, което е абсолютно ново. Така, нека да го изчистя тук да го видя. Модела на Deore е RDM 592. RDM 592. Все пак е така, ще ви го дам отблизко да го видите. RDM 592. Както виждате, тук как още стои с маската, то е чисто ново, кутийката му е тук. Ето е кутийката с опаковката. До тук тези XT-та, които ви показвах, бяха за 9 скорости. От сега нататък тези 9 скорости, виждате, ще бъдат Deore, без XT. Това е XT, което е тук, вече е за 10 скорости. Новия модел за 10 скорости. А старите XT-та бяха всичките за 9 скорости. Така че има някакво развитие тук в нещата. Ето го, това Deore, което ще ви покажа, RDM 592 SGS, т.е. SGS означава с дългото рамо. Това също е XT SGS, защото е с това дългото рамо. Ето го и другото, виждате, с дългото рамо. Има ли разлика в дължината на рамената, така като ги сложа? Виждате, че това за 10 скорости е по-дълго. Всъщност, да, то е по-дълго, но дали тези не са на едно ниво? Чакай да проведа. Да, мъничко е по-дълго, това за 10 скорости. Общо взето принципът е един и същ. Тук има една пружина, която нали видяхте. Този чоп, който е тук, който се развива тук с това мърдащо отгоре. Знаете от предните видеа. Това, което се обслужва е тази пружина тук вътре. Тя е абсолютно по същия начин. Ето този пин се развива, след това се развива този пин и тук пружината се вади. Няма да го отваряме, защото вече е тук идентично с предните видеа. Това по същия начин. Ето тук вътре е пружината, предната пружина. По същия начин това тук се развива, този пин се развива и пружината излиза. Единственото, на което ще наблегнем, сега ще разгледаме самите ролки. Ще отворим ролките тук на това и ще отворим ролките и на XT-то. Това, което забелязваме, знаете в предните видеа ви показах, че всичките водещи колела тук отгоре имат ето този луфт. Виждате го. Ето този луфт, всичките водещи колела го имат този луфт. Не знам защо. Както виждате и тук новото Deore също го има. А долното колело обикновено го няма този луфт. Ето долното колело абсолютно има някакъв луфт, но той е съвсем минимален. Долното колело е доста по-стегнато. Докато при новото XT забелязах, че този луфт, вижте, тук няма абсолютно никакъв луфт. Виждате ли? Тоест тук вече е някаква друга технология направена. Това, което забелязвам също е, че горното колело е плътно, както нормалните, а долното вече тук виждате е с дупки. Това намалява самата тежест на колелото и също така прави така, че да не се задържат тук бокулци. Не знаете как полепва тук по ролките бокулци и когато има дупки, това го помага да не се задържат бокулците тук. Затова са направени тези дупки. Но сега искам да ги разглобя, защото ми е много интересно да ги видя вътре по каква технология са направени. Защото предните ги помните как отдолу бяха лагер, отгоре беше керамика. Но при керамиката има луфт тук, а сега тук няма луфт. Затова ми е много интересно да започна да го отварям и да видя защо този луфт е изчезнал. Какво са променили в Shimano. Така, първо ще започнем от долното колело. Вадим го, ето го болдженцето. Сега да не го бъркаме тук само. Ето го и колелото. Виждате го как е колелото. То обаче май си има страна. Нека да го запомня как го извадих, за да не го объркам после. Ага, има си страна на въртение. Ето тук виждате една стрелка, виждате ли? Тоест тук трябва да гледате страната на въртение и да не объркате нещо. В случая задния край тези дупки виждате ли как са по един начин направени,
а в предния край са направени по друг начин. Има лек ход, има лека вдобнатина тук и зъб. А вижте отзад как са гладки. Така че гледайте да не го бъркате. Така, и това е долното колело. Сега една пинцета ще ми трябва. Или нека да го оставя за тук за сега. Да отворя, да изкараме горното и тогава ще ги разгледаме. Така, сваляме горното колело. Ето какво представлява. Тук забелязвам, че има вече леко издаденото й. Не знам преди други така ли беше, не обърна внимание. Така, колелото. Виждате, единия болт е лъскав, а другия беше тъмен. Когато ви казах, че има разлика в болтовете, ето тук може да видите. Виждате ли? Единия болт този болт е по-дълъг и лъскав, а другия долу е черен. Така че внимавайте и болтовете да не обърквате. Така, колелото го оглеждаме. Не знам каква е разликата, сега ще го отворим вътре. Нека да взема една пинцета. Всъщност няма пинцета, е така с тази острата част тук. Така, отваряме го. Какво виждаме? Познатата шайбичка. Тук някакъв косъм се е омотал. Познатата шайбичка с този зъб. И какво се оказва, че вътре на новото Shimano вътре също има лагер. А на по-старите са сложили керамика. Тоест явно с лагера е доста по-добре, отколкото с керамика. Нека да махнем другата шайбичка от другия край. Да, ето тук на водището, което е G-Pulley, всъщност е с лагер. Така, сега от този край ще искам да махна капачката на лагера. Махаме капачката, ето да, стандартен лагер. Така, ето е промяната тук. Водещото колело обикновено тук е сложено с керамика и има ето този луфт. Чувате ли дори как трака? Тук не е смазано това колело. Ако имаше сега вътре гъста смазка, такова, примерно ако капна ролов вътре, това колело няма да се движи така свободно и да трака, а ще се движи плътно, като ето това долу, виждате ли? Разликата каква е. Вижте това колко плътно се движи, а това как се върти свободно. Тук трябва да има малко мазнинка вътре. Така, това е разликата. Сега и G-Pulley-то има лагер вътре. Нека да отворим тогава долното и да видим там какъв е лагера, защото и там има лагер. Така, ето махаме едната капачка, тук пак има някакъв косъм. Те изглеждат почти еднакви, дори лагерите може би изглеждат еднакви, но за всеки случай ще ги отделя. Не, няма да са еднакви, защото болтчета са различни. Така, т.е. различна дебелина са. И ето го другия лагер, т.е. вече при новия модел, това е новина, нали? При новия модел XT и на двете ролки има лагер. Ето махам капачката и на долното. Момент само. Ето го и лагер вътре. Така, сега тази грес ще бъде сменена тук. Искам да я сменя, защото вече този дерайлер е на 2 години. В дъжд, в кал, във всякакви условия е ходил. Като виждам греста не е много добра тук. Затова ще го измия с спирт хубаво и ще сложа хубава грес и на двете места. Това няма да го показвам сега миенето, гресирането, на всички ви е ясно. Гледахте в предните видеоклипове как става. Просто иска да направя едно сравнение. XT, XT-T, RDT 8000 е с двойни лагери. Сега искаме това Диори да отворим набързо, да видим за какво става въпрос тук. Това съм почти сигурен, че е керамика тук отпреди или изобщо даже да е керамика, може да няма. Но все пак ще го отворим, да направим едно бързо сравнение, по-новите модели. Долното болче пак е черно. Така, вадим ролката. Нека да видим долната ролка как е. Долната ролка в Диорито няма лагер. Тя е пак такива с пластмасово обикновена. Ето какво представлява. Две пластинки, посредата едно метално, водач и пластмасово колелце. Виждате? Водач е тук. Ето виждате в този улей, който е тук, няма гумички, както на другите XT-та, допълнителни. А директно просто влиза тази шайба тук и вижте колко луфт има отстрани и може да влиза вода вътре. Ето и от другия край по същия начин. Така че това Диори не е много надежно. Разбира се, ако искате, това е добър превключвател според мен, така като го гледам. Това Диори може да му смените тези ролки с такива с лагери и ще стане едно доста перфектно. Така, нека да свалим все пак и предната ролка. Ето го. Виждате как е тук. Ето е предната ролка. Така, първо да видим болта, дали по същия начин е различен. Да, и този болт е лъскав и малко по-дълъг тук, така че има разлика в болтовете. Ето, пак ще ги сложа един друг да видите. Виждате ли? Този лъскавия болт тази дебелата част е леко по-дълга. Но както и да е, добре. Един е лъскав, е за отгоре, черният е за отдолу. Така, горната ролка, която е G-Pulley-то, главната, тук леко е подобрена. Също няма керамика, метално е, но вече, освен че е метално, има и
метална обвивка. Ето го водача металния, само че тук има допълнително метална обвивка. Виждате ли? Малко е подсилен. А докато другото не беше подсилено, беше изцяло пластмасово. В този жлеб, който е тук отстрани, също виждате няма гумичка, както на тези на старите XT-та. Тук имаше гумичка, в която гумичка влизаше това. Влизаше ръба на тази шайба и когато влезе там в тази гумичка, става доста защитено. В момента тук няма така гумичка, така че това също е колкото се върти там. Какво може да направите? Реално може да си вземете такива ролки с лагер на старите XT-та да сложите и отгоре. И по този начин те ще започнат да превключват много по-точно, защото този луфт, който е отгоре, на горната ролка ще изчезне. Ето е горната ролка, ето го луфта, който го има, наляво надясно, т.е. ако смените тези ролки с такива с лагери, този луфт ще изчезне, така че всяко от тези, дали било старо XT, дали било, дори това Диоре да вземете и да му сложите две ролки с лагер, то ще се движи много по-добре и много по-точно ще превключва. Така че може да си апгрейдните стария превключвател. Както виждате, новото XT е с два лагера вече. Това може да го имате предвид и не да си купувате по-скъпа машинка, просто да си апгрейдните тези ролки и ще постигне доста добър ефект. Общо взето това, което го направих, може да го видите в предните видеа. Тук смених греста на тази пружина. В момента вече се движи перфектно, защото за 2 години вътре бяха влезнали все пак някакви мръсоти и бокуци. Сега остава да сгубя колелцетата. Нека да почна тук от горното. Така, тук беше белия болт. Ще го завия, но не до края, за да остане клетката свободна, да може да сложим другото колелце. Другото си имаше начин на въртене. Оглеждаме го, виждаме къде е стрелката. Тоест така трябва да стои. И го слагаме тук. И слагаме задния болт, който беше този черния. Общо взето като цяло дерайльорите не се различават по чак толкова много неща. Ролките се различават. Другото, което се различава на дерайльорите е материалите, от които са направени. За да е по-лек дерайльора, се правят по-леки материали. Тоест материала на клетката тук, на цялото рамо, на пиновете. По това се различават дерайльорите. Така, нека да ги затегна. Това е моя дерайльор от моето колело. Както казах в началото на клипа, и него не го бях обслужвал повече всъщност откакто е купен над 2 години. Нищо не го бях правил, просто съм пръскал с парастройката, дори не съм го измазвал. Затова дойде времето тук да му сложа нова грес на колелцата. Видяхте как изглеждат колелцата вътре и двете колелца са с лагери. Така, той е готов. Това Диоре тук изглежда много подобно на старото XT. Така че ако нищо чудно, ако му смените колелцата с по-хубави слагери, да върви перфектно. Така, това, което ще направя тук искам да тествам муков хидродинамик тук на дерайльора, на възлите, да видим как ще се отрази. И сега ще смажа тук. Няма да слага по много, по една капка. Нека да го разбъркам на всеки случай. Така, ще сложа по една капка на всички възли и ще видим какво ще се получи. Дали ще даде хубаво и плавно движение после на дерайльора. И така, посмазах го с муков. Сега ще го позабърша отвънка и ще го оставя да изсъхне и да видим. Ще го тествам така, ще покарам известно време да видя как се отразява тази смазка на дерайльорите. Така, мисля, че на всички ви стана ясно. Няма какво повече тук да протакаме, да ви обяснявам. Който не е гледал как се обслужва пружината тук и ролките, може да види в предните видеа. Така че отидете там, вижте. Това е всичко за сега. Айде, чао ти и лека вечер.